Багери втора употреба от Baltrax BG. Ако търсите надежни багери втора употреба, Baltrax BG предлага широк асортимент от машини за всякакви нужди. При нас ще откриете мини багери, комбинирани багери, верижни багери и багери за материали фичка кукут, всички от водещи марки като Caterpillar, Komatsu и JCB. Предимство на избора на Baltrax BG. Всички машини преминават обстойни проверки и сервизна поддръжка, за да са в отлично техническо състояние. Възможност за внос по поръчка, ако търсите конкретен модел. Предлагаме почти нови или демонстрационни багери с минимално износване, разнообразие от услуги като ремонт и техническо обслужване за всички видове машини. Посетете нашия офис в София, булевард Европа 564 и разгледайте наличните багери. Изберете сигурност и качество с Baltrax BG